Майка ти е. Ау! Говеда! Майка. Кото ми бе! Топло му трябва и то отстрани помпи. Тя се е баха, мами се шморени. Майка не ще има тебе ли се... Оле! Ти мога да вземеш шипка, мана, не мога. Да, тук не се удари главата, как ти казва. То точно да не се удари главата. То от твоите! Кой от твоите аз ти му отрепат? Удари се, ляха! Ау! Удари се, Данчо! Удари се, Данчо! Чакай! Майка ти ще... Пичи на тебе! То мен търиш! Ама мен всеки цели, бе! Хубаво, тебе цели обещал. О, не апарата е! О! Ай, ни си лети мен, аз снимам, бе! Май той цели. Еми те пърлих при мен, какво да правя? Ставай да ги целиш, ставай да ги целиш. Цели, не! Ааа! О!